الحمد لله. وما في شيء؟ لا لا لا. Бягаме ли? Де. Тази ракета, която едва не убие екипа ни на фронта в Алепо, се оказа българска. Една от стотиците ракети град, които джихадистите от фронта Ал-Нусра изстрелват от жилищните квартали в източната част на града. След месеци под обсада от целите на сирийската армия и въздушна атака от руски изтребители, бунтовниците отстъпиха от позициите си. Екипът ни влезе в стария град на Алепо, който в продължение на 5 години беше под контрол на ислямистите от Ал-Нусра. Групировката беше обявена за терористична от Съвета за сигурност на ООН заради връзки с Ал-Кайда. В тази изоставена къща открихме един от тайните складове за оръжие на джихадистите. This is rocket from Bulgaria. Where? This one is from Bulgaria. Let's see. BG. Всички оръжия, които се съхраняват тук, са с произход България. Джихадистите в Алепо използват предимно българско оръжие, произведено в ВМЗ Сопот. В 9 склада, само в стария град на Алепо, бунтовниците от фронта Ал-Нусра са складирали 2 милиона снаряди за тежка картечница и 4000 ракети град с произход България. Тези 122 мм ракети град с обсег на действие до няколко километра са сред най-смъртоносните за цивилното население на Алепо, тъй като падат в жилищните квартали. Освен тях, джихадистите са използвали български боеприпаси с калибър 73 мм за противотанкови оръдия и противотанкови снаряди с калибър 40 мм за РПГ. Износител на боеприпасите е частната оръжейна фирма Аркус АД, град Лясковец, а на етикетите върху сандъците с оръжия има български имена. Тези боеприпаси са подготвени за износ от България през месец юли миналата година. Тази пратка също е тръгнала от България през октомври 2015 година. Имената, които са посочени, са същите — Иванов, Димитрова, а фирмата износител е Аркус АД, град Лясковец. Според военни експерти, оръжието, което ислямистите са изоставили след изтеглянето си, е било достатъчно за продължаване на сраженията с още 2 години. За 5 години война загиналите цивилни тук са над 10 000, а 100 000 са ранените само в Алепо. Част от жертвите са убити с българско оръжие.